Како, Боби, едни цигари. О, здравей. Здрасти. Как си, какво правиш? Бързам, имам работа. Ей, се бързаш. Айде, дай. Айде. Айде, чао. Айде. Айде, бегай. Само лимонадата ли? Ами да. Ами да. Ами... пастичките? Нямам пастичка. Как да нямаш? Какво имаш в чат? Пусни. Не се дърпай. Не се дърпай. Не се дърпай. Дай да видим какво имаш. Дай тук. Дай тук. Я пусни в чантата. Айде. Виж тук. Какво е това? Какво е това? Питам те какво е това? Марш навънка. Марш навънка и шездай. Марш тук. Ще ти се не види. И се научете да правите нещата с стил поне. Ай, ще ти се не види в крадлата. Абе, той педерас не се ли научи да ви облича, бе? Чуваш ли ма? Ай, махай се от тук. Чуваш ли, бе? Моля? Леле! И да му кажеш на този гъс, че ако още веднъж видя някой от вашите тук, ще ви откъсна главите. Направо ще ви обръсна. Чуваш ли, ма? Ай, ставай се, махай, ма, какво ми се пулиш? Супер. Ти па си и нова на всичкото отгоре. Ай, бягай там до това дърво. Ей, там виждаш ли го в дъното? Бягай, оттам вече можеш да гледаш. Айде, айде. Ейш! Чакай малко. Ти си избягала, нали? Дай. Аз съм беба. И какво, до колко години казваш, че си учила? Ето, нали, до 16 е задължително. Излагал те е някой скъпа. Цоци. Кой? Стоян, ама аз Цоци си му викам. Майка му викаше Цоцо, ама аз Цоци си му викам. И приятелите му Цоцо, ама аз Цоци, нали? И с него се запознахме на панаира, където пееше Джина Стоева. Там баба Пенка, тя е в читалището чистачка. Тя и Леля Кунка ме заведоха в съблекалнята да ми се подпише. И тя, баба Пенка, много ме харесва. Тя е сестра на бабата на Цоци. И там двете като ме взеха, Леля Кунка и баба Пенка, и отидохме в съблекалнята и се снимахме с телефона му. Педерас. Ме тук с Джина. Цоци ни снима. Знам я тая, да. И какво? Така, тръгнахме с него, после аз бягах от училище, за да може да ме кара той с колата. Той тогава имаше една кола, марка...
каква марка беше? Сещаш ли се, където са без покрив? Нали? Да. Да. Мерцедес СЛК. Такива съм ги яла. Нали? Да. А той от Италия взе и айфона и той ми е от него. И после ходихме в Приморско. Тук в Приморско ще покажа. Ни заедно в кръчмата сме. Виждаш? Да. И какво сега той е в Италия? Не точно. Аз нали съм си смотана и исках веднъж да го изненадам и му направих вечеря с спагети от кренвирши и кетчуп. Обаче те бяха много хубави спагетите, обаче той нали яде много сол. Аз му казах, че не е хубаво да яде толкова сол и че един ден ще умре от сол. И той ходи и си ги насоли и умря. Ало? Здрасти, бейби. Тук съм с една колежка си приказваме. Ага. Не, може би няма да мога до вечера. Много ми е натопорчено. Да. Много ми е натопорчено. Като мога, пак ще се обадя. Айде, чао. Лайно. Аз да не съм разтегателна. И какво? Викаш, що си умрял? Аз нали си бях този ден точно Мивка да да каустика, да отпуша. И съм оставила, защото съм много смота да я оставих там, тая содата. И слушаш ли ме? Спокойно, да, слушай. И като съм я оставила и той вместо сол, тя майка му казваше да не яде солено. Ма Веско. Спокойно, бе. Спокойно. Виждаш ли го? Онова дърво е там отсреща. Ей там, точно преди 5 години, живота ми се промени завинаги. Ей! Това тук е моето място. Цък. Лей. Бум. Екстра. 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 Цък. Лей. Бум. Мечтаеш ли за диаманти? Лей. Бум. Екстра. Лей. Бум. Мечтаеш ли за мъж с Ферари? Лей. Бум. Екстра. Лей. Бум. Мечтаеш ли да си вървежна? Лей. Бум. Екстра. Лей. Бум. Мечтаеш ли да си известна? Лей. Бум. Екстра. Лей. Бум. Екстра. Лей. Бум. Екстра. Искаш ли пари? Искаш ли коли? Една от нас бъди, за да знаят името ти. Искаш ли пари? Искаш ли коли? Една от нас бъди, за да знаят името ти. Хайде, ела с нас, искали лимове. Хайде, ела с нас, знам, че искаш мове. Хайде, ела с нас, искали лимове. Хайде, ела с нас, знам, че искаш мове. Хайде, ела с нас, искали лимове. Хайде, ела с нас, знам, че искаш. Ей!
Еми, много искам. Искаш ли пари, искаш ли коли, една от нас бъди, за да знаят името ми. Искаш ли пари, искаш ли коли, една от нас бъди, за да знаят името ми. Хайде, хайде, ела с, искаш ли ти море, хайде, хайде, ела с, знам, че искаш море, хайде, хайде, ела с, искаш ли ти море, хайде, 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 хайде. Искам! А тая кожа от какво е? От крава. А ти наргиле ли пушиш? А трева пушиш ли? Може ли да пробваме тая бялата буска с розовото клинче, май това? Леле, това тя ли е? Тя е. Тя е и певица. Еха, точно така си я представях. Знам какво ще стане. Значи да го лапна 20, за ебане 40, за... А? Да го лапна 20 за ебане 40 и за... Дубето? Да. 60. Не е ли много, бе? Не е много, ще си държиш цената. И го прави със стил. Ясно ли ти е? Той ли е? То е да. Айде. Айде бе, братче, айде бе. Измръзна ми фашкията. А Бебо, първо с ръка ли? 10 лея. Име Веси! Име да си измислиш моето момиче! Айде! Catch me, baby. Catch me, catch me. Touch me. Бебо! Бебо! Тук съм! Ох, Бебо! Бебо! Catch me. Чуваш ли ме, бе? Ау! Бебо! Бебо! Бебо, бе! Чуваш ли ме, бе, Бебо? Ма, какво правиш, ма? Ох, Да изкарам я къла, бе! аз не съм те видяла, аз оттам идвам, не те видях, че си с... И как не ме виждаш? с слушалки. Какво ти е, бе? А? Кажи, бе, какво ти е? А? На, вземи, цъкни си малко мастичка. Какво стана, бе? Аргир ли беше, а? Аргир ли го направи? Ох, майка му, мръвна, направи! Пендел гаден!
Кажи бе, ко стана бе, говори бе! След Цоци, мама ме накара да стана шивачка в сън имот при нея. Там по цел ден шиех пижами, пенюари, такива работи. Там много си харесвах Митко охраната. Веднъж така се зарадвах, че идва към мен, че си зажих пръстите. Виж. То аз нали съм си смотана и те трябваше да чупат машината, за да ми ги извадат. Кефилите. Пък бай Слави, той нали ни е кумшия, той е шефа на шивашкото, на фирмата той ме сложи после да глада ризи. На мен обаче ми става лошо от парата. И веднъж докато гладех, съм припаднала. Ама те не разбрали, че съм припаднала и не идват да ме спасяват. Те чакат, видели, пушаха, чак тогава дойдоха. Ти представаш ли си? Ето тогава аз нищо не правя. Да глапна ли? Почвам. Свърших. Само това тук ще го оставя. Чакай малко. Само това кръченцето тук. Дръпни го малко, да сложа моето. Оп. Айде. Опа. Ай сега. Леле, добре, че не изкочи някой вълк от тия ниви. Сигурно 100 километра съм вървяла. Нахъпни си. Гачи колко са вкусни тия сандвичи. Те сигурно американките затова са толкова слаби и хубави. Заради малките сандвичи. Като брук лолкъм от дързост и красота. Нали се сещаш къде се такова ще си рича? Трябва да си измислиш друго име. Ти трябва да си друга, когато си с клиент. Хем малки, хем вкусни. Ти слушаш ли ме аз какво ти говоря? Абе ти откъде познаваш Джина Стоева? Да не бил там, къде си била танцорка нещо. Ма виж какво, аз няма да седя тук и да си губя времето. Искаш ли да станеш професионалистка или не искаш? Бебло, знам, че не ги правя нещата както трябва. И то все така на мен ми се случва. Какво да направя?
За шивачка не ставам, за това не ставам, за онова не ставам. Той Цоци, ако си беше тук, друго щеше да е. Щеше да ми е много по-сигурно, много по-хубаво. Той до грамата беше купил и кабаната беше поръчал и къщата щеше да стане готова. Да се на ниво, бе, момиче! Мразя те! Ама ей! Никадърницо! За каква съм мислиш, бе? Овца проста! Кукумявка! Веси! Веси! Вески, Да, ти нали запомни всичко, ма? да бе. Ма кефи ли за тази история, къде ти Значи казах? първо, Да, бъди секси. бъди секси. После недостъпна, Недостъпна. хищна Хищна. и накрая свирка. Хиена. И всичко е в ръцете ти. Да, свирка. О, малко ме е срам, ама нищо. Няма срам, няма. Има ли свирка? Всеки се спира. Дай ми перуката, там е на кревата. Така. Ох, може се пръсна от твоя дезодорант. Пръсни са. Вески, ти изключи ли от тия тама? Ох, бебо, извинявай. Ма то нищо не няма. Не ми се извинявай, ами си събирай мозъка. Събирам си мозъка. Ох. И хищно. Вески е горда съм. И аз. Човек замяза вече, ма. И ти. Мале, аз никога не съм била по-хубава. Айде, айде. И да не ме излагаш, чуеш ли? Е, как ще излагам, бе? А ти каква работа имаш? Шеф в кухня съм. Шеф. Ти не ми каза как се казваш. Лейди Брук. Извинявай. Съжалявам. Знаеш ли какво означава леди? Дама на английски. Имах предвид каквото е истинското име. Леди Брук не е лошо. Аз съм Константин. Какво? Може ли една цигара? Заповядай, леди Брук. Всичко наред ли? Аз познавах един, къде му викаха Коцо. Коцо?
предпочитам да ми кажеш Косио или, ако искаш, Тино, но Коцо. А искаш ли да го лапна? Да си изгорил самата кола. О, момиче си, ей, не се. Ой! Я. Шампанско? Ей, в мен е кръчмата. Ще черпиш. Yes. Той пък беше и началник. Можех да си се оженя с него, може да си уреда и живота. Не. Ало? Ало, Бебо? Ало, чуваш ли ме? Бебо? Беландури. Ти си Корайма, нали? Точно така си те представя. Попей ми.
Мечтаеш ли за диаманти? Мечтаеш ли за диаманти? Мечтаеш ли за мъж с Ферари? Мечтаеш ли да си вървежна? Мечтаеш ли да си известна? Искаш ли пари? Искаш ли коли? Една от нас бъди, за да... Ей! Пей, пей. Искам ли пари? Искам ли коли? Една от вас да бъда? Много искам! Искам ли пари? Искаш ли коли? Една от нас бъди, за да знаят името ти. Искам ли пари? Искам ли коли? Една от вас да бъда? Много, много, много искам! Харесва ли ти? О, яка е, яка е. Всичко е пред хората. Така е. Така се прави със стил. Да. Страшно, страшно. Какво правят вашите? Какво правя с бащата? Пачкаме, майката малко почивка и така. И върнаха ли се? Да, майка се върна от Италия, там на бачка и сега почивка малко. Абе, верно ли е, че на коце му умре в козата? Да бе, не само една бе, няколко бяха. А сестра ти? Сестра ми в Германия, тя там бачка, аз ще ходя сега и аз при нея там на побачка малко и така. Какво ще правиш там? Ще бак, пари бе, как, какво? Бе, какво пари бе? Аз си стой тук, къде ще Какво да ходиш? стоят тук, бе? Я, моля ти се. Виж какви неща стават. Там ги има по улиците такива, бе, навсякъде Има ги по улиците. Има ги, бе. Има ги, видял си ти. Сестра ми каза. Тихо, че ли чуваме. Айде, како, Боби? Айде ще си видим. Айде, ще дойдеш ли утре пак? Да. Добре, айде, ще чакам. Знам, че искаш, бейбе. Сочна поничка.
sente esperança. Blaubau, te será tudo. Blaubau era prazer de paramente sente esperança. Prazer de paramente sente esperança. Prazer de paramente